Кметът на общината Петър Пълнов съобщи за подготвителната процедура по изготвяне на информационните табели и апелира към диалог и разбирателство. Затова всеки трябва, когато излизаш и даваш, получаваш на среща. Когато съвместно си помагаме на неща, ще правим сега табели, да ги предупреждаваме, че да не фърлят пясък децата у шатравана, нали? Да не чупат хращетата. Всичките тия неща ще ги предупреждаваме, за да можем след това да бъдем коректни. Очаква се табелите да бъдат поставени до 15 дни. Те ще бъдат няколко вида, като вече са предвидени и санкции за нарушителите. Към момента сме толерантни. Да, изготвяме 6 вида табели, които да напомнят както за опазването на собствеността, така и какво трябва да е поведението на домашните ни любимци и хората, които са с тях. И вече когато прочитат всички тези неща, колегите от полицията и от звеното, което управлява общински имоти, ще пристъпят, не дай Боже, към санкционни процедури. А за това всичко... Предпочитаме диалога, не толерираме негативното отношение, не бягаме от отговорност. Това е първата важна крачка за опазване на обществените места в града.